А може Нотр? Тук Майкъл Джордан, нали? Майкъл Джордан. Коле, я сведа, ми е здесь приемам уже кър некий часа глазбена желя на лич пете на 300-300. Спомену до желя, кър ни глазбена. Окей. Миха. А кака му да мога нарезти? Аби ти кашам вид свой повет. Сам рез, Михи, то боже да окриси. Кърто е една посебна върста енергия. От 2-5 минути. Къде ме занима как това глава спродуцирам. Създаме рез. Чак сам. Поеда 10 хура. Равошено подлаго, не? Я дай ти еде подлаго. Айде. Топ. Добре. Я смислям да морам повият. Па че Бога е най-любшка, не? Твоя най-любшка. Я, през вез да комплицирам, като това видно за пари. Ай, преверен. Окей. Я, тая е преверен, не? Па че так малко живати, не? Я. Се сричат на жирафа, па еш. Смирня еш, стави, смирня. Смирня еш. Ай, то, Миша, окей. Окей. Жирафа. Ей, еш, кай, еш. И Роне, знаеш. Ей, жирафа, кай, жирафа. Окей, това е твой. А ти си щекала, койба. За това си приправница, а видаш? Окей. Ти ми мога ме твой стенда, пресеждам. Това е, това е Канариас. О, май гад, аз не съм мога диха, то си се смеял. Я мам се ли тръгам, аз си спремен от папа. Сила дишна. Ес размишлям за у проходу, рецимо, у наследен комад, алба кар кол. На нич пите на 300-300, пошилете своје глазбене желје, амбак... Маш кашна део? Ја, амбак, ке живио жирафе? Ке живио жирафе? Је у Африки. А, се у Африки. О, то то. О, то то. Ај то, мислам... А про то си си избрал? Нисто си избрал, това е едина късено ме у глад. То е то. На то шало е то. Зато си пати сам господ разио, а не? Шало, шале, а?